Днес ще ви покажа Divi версия 4, който според мен е абсолютно заби първия пирон в ковчега на Elementor. Сигурно ще получа много хейт за това изказване, но нека ви покажа нещо, което Elementor няма или поне не по този правилен начин, по който Divi успява да го реализира в новата си версия. Здравейте, приятели, аз съм Олег. Надявам се, че интрото няма да даде много поводи на хейтерите да ме разпънат на кръст, но и да го направят ми е все тая. Затова, нека да продължавам направо с това, за което сте дошли в момента. Искате да видите Divi версия 4. Това е най-добрата тема, която аз лично съм ползвал, а повярвайте ми, опитвал съм всички топ теми, които съществуват. Elementor е великолепен, наистина лесен за използване, но след апдейта, който получи Divi, това е най-доброто, което можете да си купите с пари. Нека ви покажа за какво става въпрос. В момента на вашия екран виждате новия Team Builder, който ви дава възможност да направите глобален хедър, глобален футър, абсолютно къстъм темплейти за 404 страницата ви, за всички категории, които имате в сайта, включително за постовете ви, за продуктите на вашия WooCommerce електронен магазин, за категориите на продуктите, въобще за абсолютно всяко нещо, което може да се сетите. Ето от това меню тук може да видите всички страници, които можете да модифицирате. Това са пократителни възможности. Наистина Elementor и Breezy, въобще други page builders имат подобни функционалности, но не и по този лесно представен за работа начин. Ако не сте програмисти и искате бързо да се научите да правите сайтовете си по най-добрия начин, аз препоръчвам да използвате Divi. И какво направих за 20 на минути с новия Team Builder? Всичките тези неща, които виждате в момента. Това е един шаблон, който направих за 20 на минути, за да демонстрирам какво точно прави новия Team Builder в Divi 4.0. Това е една хром страница, нищо специално, използвал съм един от готовите шаблони на Divi, но това, което е по-различното в случая, е, че това, което виждате отгоре, този хедър и футъра, който е отдолу, са направени в Team Builder. И всяка нова страница, която направиме, ще бъде с тези шаблони за футър и за хедър. Без да ги правите и реюзвате във всяка една отделна страница. Това важи за категории и за дори за search резултатите. Може да направите видим тези хедър и футър навсякъде, където пожелаете, или да ги махнете от определени места. Това, което направих, е една категория, която успях да модифицирам с новия Team Builder. Ето какъв е резултатът от това. Това е демонстрация на това каква категория успях да направя за няколко минути. Категория за продукти имам предвид с WooCommerce. Визуализирал съм 4-те продукта, които създадах по-рано в два реда с по два продукта, с големи изображения. Сложил съм тази малка икона при ховър и визуализирам заглавията на продуктите по този начин. Нищо претенциозно, но това е направено с няколко клика в Team Builder. Ето тук от менюто с настройките на Custom Body-то за всички категории. Ето така изглежда редактирането на шаблона с Custom Body-то за категориите. От настройките на модула, който използвам, това е Shop модула, можете да настроите всичко, което си пожелаете. Включително изгледа на колоните. В момента съм го направил на две колони с по един продукт в колона, но мога да го направя, ако желая, на 4. По този начин продуктите се променят на 4 на един ред. Ако имате 8 продукта в категорията, те ще се появят под тези 4 на първия ред и така нататък.
изключително простичко е, може да си коригирате абсолютно всеки един от елементите, които виждате в момента. Кликам на ето това меню за редактиране на заглавието и мога да го коригирам само с няколко клика. В момента искам да го направя малко по-маничко, защото когато са 4 на един ред, изглежда малко прекалено. Виждате, изключително простичко, мога да модифицирам всичко, което преценя. Затова с няколко клика получавате пълен контрол на изгледа на всичко, което имате във вашия сайт с Divi. Другото нещо, върху което също имате пълен контрол, е как изглеждат вашите продукти. В продуктовото демо, което съм подготвил, ще видите, че съм направил изгледа последния начин. Всичко, което в момента виждате, е направено с Divi 4.0. Сложил съм description текста да е ето тук, feature имиджа да се появя под голямото заглавие, което е центрирано по средата. Цената и бутона за добавяне в количката също съм ги сложил тук. А отдолу се вижда галерията с изображенията, които сме качили за конкретния продукт. Сложил съм в този темплейт един голям банер с каквото си пожелая в случая. Вие може да сложите банери към други ваши продукти, може да сложите слайдер за подобни продукти директно от къстъм шаблона, който има в TeamBuilder. Можете да добавите всичко във вашите продукти. Отдолу са related продуктите, които са към този продукт, ревютата с коментар и футъра, който е глобален за всички страници в момента. Това е направено за 20-ти минути, нищо кой знае какво, но общо взето с няколко клика може да направите страхотен сайт без да сте програмисти. Затова обожавам Divi, предпочитам го пред Elementor, защото всички теми, които ползват Elementor, инсталират един тон плъгини, които нямате нужда от тях или ако имате нужда от тях, не са най-добрите възможни. И изключително натоварват вашия хостинг, натоварват скоростта на зареждане на страници. За мен това е безумно. Divi е абсолютно изчистен, особено с последните подобрения от последните месеци, които направиха. Наистина, смятам, че това е най-добрата тема, която може да ползвате в момента. Шаблоните, които можете да изтеглите, заготовките, които има направени от Elegant Teams, безброй, всяка седмица се публикува нов. Ако не искате да правите дизайн от нулата, просто импортирате и както виждате, можете да имате един страхотен сайт. Това нещо е направено с готовите шаблони на Divi и е просто въпрос на няколко клика да редактираме текстовете, картинките, за да го направим абсолютно наше. Повече детайли за как се използва Divi като цяло, ще има следващата седмица, когато ще направя едно видео ексклюзивно за членовете на MasterHack клуба в LifeHackBG, които ще са първите, които ще могат да видят това видео с детайли как да направим сайт от нулата с Divi 4.0. Малко по-късно, следващия месец, видеото ще бъде публикувано и в моя канал, така че всички ще могат да видят колко лесно се използва Divi и защо е по-добър от Elementor в момента, поне по мое мнение. В дескрипшена има линк с отстъпка от 10%, ако решите да закупите Divi. Другото, което искам да ви кажа, че купувайки Divi, вие купувате всички продукти на Elegant Teams, всичките теми, които имат, плъгините и сапорта, който е наистина най-добрия сапорт на тема, която съм ползвал някога. Надявам се, че видеото е било полезно. Моля ви, ударете един лайк на видеото, абонирайте се за канала, защото това е начинът, по който Google разбира, че вие сте харесали моето съдържание и аз ще мога да продължа да правя още подобни полезни видеа за вас. Ще се видим следващата седмица с новото ми видео. Благодаря ви още веднъж.